Ik spit je als een voor game dus wat aan mijn markt eigenlijk niet te grijpen. Mindplex survival games missen je in vanuit. Super knight. Dan hebben we meteen wat meer zelfs damage. Voor het kast missen. Nu. Zam. Oh ja, nee. Dit is niet. Ik ben nog kapot, maar. Spirit is je nog kapot. Не знам наистина дали си трябва да направи 5 демидж. И просто така си мисля, защото така пише. И мапа се казва Чедръщата. Shattered Kingdom. Това е мапа. Той ще пробва да вземеш нещо от центъра веднага. Първа меч. Панти. Юж дремой. Почвам да правя твърд бут. И преследвам някакъв. Така, взех само златен наград. Добре, аз преследвам, то се върти около центъра и аз го бия. Не, убил го направих с бут. И аз така давам. Бия още един фърз бут, да правиш втори кил. Идвай да ми даваш меч бързо. Нямам друг. А, да, бягай, бягай. Почвам да бия. Бия хората. Убих още един, имам лък за тебе, е не. Да, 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 че малко би ще го бия. Буст, буст, цъпнима, цъпнима. Чакай. Браво. Да, буст, цъкнима, цъкнима и ми взе 4 живота. И съжалявам. Може да е бил този ети лък. Ети панталонки. Че да убиваме. Ай, отиде да бием ония Стив там. Да бием. Ония Стив. Виж, дремой. С един лък без стреле, едва ли ще му взема много? Ми, да, едва ли. Нямаш ли някаква друга брадва нещо? Не, нямам нищо, абсолютно нищо нямам. Ой, го е, сега ще набавим. Аре бе, Тоско, бягай. Страх го е. Ай, буст, цъпнима, цъпнима, цъпнима. Чай, не мога да стигна. Те са трима човек, са навряха за тук. Аре бе. Ай, цъпнато. Пак. Буст, хутно. Убил го, взимай си брадвата. Меча. Ай, убил го. Ай, махай се, мри, мръсен, долен. Ото там, браво, убил го. Не е болен. Аз губих. Да, аз губих, направо. Аз губих. Бутна го и той съм убил. Слизам. Леко. Браво е, браво. Браво е, браво. То той има един кокъл, бе. Ми да, кокъл. То като биеш някой ти пуска кокъл. Пуска, че всичко, което е имал. И един кокъл, да. Ако е няма нищо, ще пусне един кокъл. О, чест. Имаш меч вече, нали? Да, злато. Чест, терен флинт имам за комен. Скъс пак, ползвах се. Обран. Я. Тук много често има, обаче сигурно са обрани, гай. А, виж, тръгни в другата посока. Виж, тръгни в другата посока, там има един остров, има често. О, там виждам някакъв гол крипър. Гол крипър. I'm sexy and I know it. Тарадаре. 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 Имам диамант. Имам диамант, yes. Даши. Не си поел лопата. И съм по фул редър. Имам диамант и лък. Без стрели, имам пържола. Къде си? О, братва, че имам хелмет. Аз тук имам. Меч искаш ли? Да, ти имаш. Детко, но яко се поправят сами, като ги мръзниш с инвентора, те се поправят. Какъв меч? Дървен какъв. Аз друг нямам. И съм фул ледър, имам диамант. Аз съм злато. Да си направим диаманта на лопата, има ли... Джейк, има ли така някъде? Не, наистина, ред диаманта на лопата, къде има... А, не, у нея с къщички, аз имам при къщички, там може да има обратно тейбл, особено ще има даже. Не, може би, ще има супер. Джейк, следър каска, трябва ли ти? Не. Да, ти си фул златен. Да, бе. Има ли там, кажи ми ако има крафтинг тейбъл, виждам някакъв. О, не знам. Има някакъв тук, където бяга. Добре, я ли да го бием. Имам брадва желязо. Но далеч. О, меч. Дърво. Дърво. А ти нямаш, добре, я да го бием този. Чай, четири. О, ще ти бъдва с нещото. О, шет, наближава. Съпи дропинг каминг. Просто като що ги обра, бе. Чек, съпи дроп. Дякай, чек!
Къде видях Supply Drop, бе? Няма още. Ей, гой, тук като ти реши. Ей, гледай, замразя се водата. Ами... Човек, бягай, това е Deep Freeze, бе, човек. О, май, бе. Ай, тъп ли си, бе? О, фак. Ето, вече идва Supply Drop. Идвай, следвай, ма, бързо, бягай. Аз като казах, ти би казах, че няма... Ами... Да. Ето, заледява се водата. Ей, ти златни бутушки искаш, ей ти бутушки. Бутуши. Аре да хорим с Supply Drop. Ме отивай, ми ей ти бутушки. Дай. Аз тук хвърлям бутуци. Здравей, мече ми трябва. Ай, зарезвам. Аре отивай в Supply Drop. Виждаш ли го къде въобще? Не. Ей ме. Бягам на някъде. Компас имаш да? Кои са координатите, я? Къде са Supply Drop? А да. 51. 51, 85. Къде изостана назад? Не, гледам 51. О, ние сме... Виж, ела, идваш ли? Не, не те видя. Идвай, виж къде е. Виж при мен е. Идвам. Де, изко... Ай, ай бе, стъпата вода е. Е, тук на 51 трябва да вървим, сега сме на минус 200 хиляда. Буст искаш? Не, не искам. Не трябва. Кът няма други хора. А тук трябва да вървим... Е така, точно е така... Е точно е така направо само на... Supply Drop. Ще го видим някъде. Ти са го обрали, са го няма. Е, ще ги убим. Ти са го обрали, ще ги убим и ще ги вземем айтемите. Не, не, не искай. Не, някой ще го напише, усещам. Да, и аз така усещам. Защото ние сме единствените бедняци. Освен ти си... Ай, буст искам. Буст, дай буст. Чай, че... Задържим. Е, тук, нали може да се числи става? О, майко. Ай, отиваме, бързо, бързо, бързо. Гледай да го вземем преди някой... Фак. Преди някой да го да написал Deadmash. Ей, така, продължай. Майнах ти, идиот такъв. Ще го написам даже по чата. Мога ти смея. Да, знам. Не, трябва да сметим никой да... Аз ще обера колкото мога въобще. Ай, 8 левел съм, бе! Майко. Аре, бе. Enchant table. Тук много книги, пък няма Enchant table. Даше. Да. Да, че не мърци. Някакъв дървен меч само, бе. Чест, бисквитка... Аз стоях на центъра, бе. О, те са разсетнали, гледай честовете. Убери бързо честите средата. Ей го! Yeah. Някакъв пич с тенци. Би го е! Би го е, ще ме убие. Бро е, кълно бро. Бро. Дай ми... Ети панталони бързо. Аз имам... Айрон панталони. Да, ти обра всичко, да. Аз какво ети каменен меч. О, шет, почнахме. О, не, не сме. Къде е този? О, да, този си с меч. О, този е по-голям бедняк от нас, сега го убим. Де е къв бедняк? От мене вече със сигурност е по-голям бедняк. Мааа, ми мята брат ви, брат си тъпя тъпак. Мята ми брат ви. Виж да не убил го. Веднага го уби. А, свършихме така. Замина. Чай са. А, не, искам с панталките. Кой е левелс? Де, аз знам, деветия. О, ай, почваме, че Deep Freeze е тука, бе. О, фак. А, имам ли стрели само? Почваме. Имаш ли стрели? Да, имаш стрели, аз нямам. Три, две. Да, ти имаш стрели, аз нямам нищо. Так. И си с по-добър армор. И вече нямам стрели. О, фак. Какво правиш, бе? Бум. Долен марк, те гредна. Аз мятам ли брат, бе? Не, не мятам. Не! Аз пак зацепя. Не! Лак! Шет! Не! Слаг! Не, махам се! Бам! И лесна ми веднага от играта. На колко живота поне беше, да ми кажеш? Не знам, на 3 май. Охо! Добре, браво на тебе. Добре, почвай, благодаря, че гледате, това беше, мисля, 12 епизод от Hunger Games. Minecraft Hunger Games. Все пак, благодаря, че гледахте, ако сте гледали. Благодаря на всички, които гледаха. И довиждане.